не писна, искам развод. Здрасти. Как е живота в училището? Добре, аз съм в университета, трети курс. В университет си. Браво, бих пинал с теб, ама майка ти ще каже пак, че съм алкохолик, че само пия, нали, защото баща ти е много лош, много е лош баща ти. И точно защото е много лош баща ти оправи скейтборда. Аз те бях помолил да го правиш, когато бях на 12. Добре, си го караме заедно. Аз и сега бих го карал. Взех ти сладко, защото баща ти е много лош. Ето, купих ти. Заповядай. Мерси, но аз съм алергичен към мед. От кога? Откакто се родих. Добре. Аз ти пратих и пари по Револют, исках, ама не ми даде, сега има някакви промени там с валутите. Добре, аз ще ходя, ти не дай да чистиш. Добре, е. Къде е майка ти? Да. Този шкаф някой, коя го в тази къща може ли да го направи?